Еми... Според вас скъпо ли е? Скъпо не е за пенсионери. Ако хора биха си го позволили? Хора има, дето могат да си го позволят, но ние не. Вие лично слушате ли френска музика? Всякаква музика, хубава. А младите хора според вас могат ли да си го позволят? При тази безработица, която е настъпила и не само в нашия град. Могат, не могат. Младите от тук, от там, покрай старите. Благодаря.